И аз ви казах, брати и сестри, именно това, че ние говорим за освещение. Казах ви, че освещението е дело на Исус Христос и на Святия Божий Дух, който не освещава. И сега искам да разгледаме още две неща, които не освещават, как Бог не освещава. Третото нещо, което освещава нашия живот, това е кръвта на Исуса Христа, който ни освещава. Значи казах, че Христос не освещава, Святия Дух не освещава и кръвта на Исус Христос не освещава. Между другото, това е цената на нашето освещение. Това е цената на нашето изкупление. Това е цената на нашето освобождаване. Това е цената, която Бог плати за нас. И това е кръвта на Исус Христос. И когато говорим за Божията кръв, брати, искам да знаете нещо друго, че Библията нарича Христовата кръв като скъпоценна кръв. Като уникална, която е единствена. И това е Божия вид кръв. Не е кръв на кози и на овце, както в Стария Завет са пренасяли жертви свещениците пред Бога. И тая кръв е само символична на истинската скъпоценна кръв на Исус Христос. И аз искам да ви кажа, братци, че Библията говори за кръвта на Исус Христос като скъпоценна. И това се намира в 1 Петро, 1 глава. Искам да ви дам 2 стиха. Че тази кръв е, която ни изкупва, прощава грехове, която ни очиства, която ни освещава, която ни освобождава от нашите грехове и която ни дава пълна победа в Неговото име. И ето такъв стих има в 1 Петро, 1 глава, стих 18 ви чета. Защото знаете, че не с тлени неща сте изкупени от вашия предаден за бащите ви суетен живот. Не с сребро, нито с злато. И сега стих 19. Но със скъпоценната кръв на Христа като агнец, без недостатък и причист. Амин. Библията нарича скъпоценна. Защо е скъпоценна? Защото тя няма цена. Не може да измерим Христовия живот с нищо по света. Христовия живот е над цялото творение, над всичко, което и Бог е създал. И тази цена е неговия живот. Защото Библията казва, че кръвта е в живота. Животът е в кръвта. Вие го знаете това в Стария Завет. И затова Бог забрани на еврейския народ да ядат месото с кръвта, защото това е едете неговия живот. Нали? И това е прообраз на Христовата кръв. Искам сега да ви покажа от Евреите, искам да ви дам 2 стиха. Един се намира в Евреите 9 глава, от стих 13 и 14, но стихът ми е, между другото, 14 стих. Аз вярвам, че Евреите го е написал апостол Павел, защото там се вижда неговия почерк. Буквално, нали? Но не знам кой е точно автор, но мое разбиране е такова вярвам, че това е послание на апостол Павел. И тук ни се казва в 13 стих от Евреите 9 глава, защото ако кръвта на кози и на телци и пепелта на телци, с които се поръсваха осквернените неща, се освещаваха за очистването на тялото, сега стих 14, то колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти, сега внимавайте, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. Амин. Ако обърнете внимание, че кръвта на Исус Христос има способност да очисти нашите съвести, да очисти нашите грехове. Тя има способност, брати и сестри, да ни изкупи, както казахме в 1 Петро 18 глава, че сме изкупени не с злато и с сребро, но сме изкупени чрез скъпоценната кръв на Исус Христос. Тази кръв на Исус Христос, скъпоценна, има свойството да ни прощава, да ни примирява с Бога, да ни възстановява връзката с Бога. Тя има способността да ни спаси. Тя ни дава живот. Тя ни подарява Христовата правда. Тя ни очиства. И тя, брат и сестри, ни приема. Бог ни приема чрез нея за себе си. И това е абсолютно уникално. И неговата скъпоценна кръв, брат и сестри, той очиства нашите съвести. Нашата съвест оживява. Защото преди нашата съвест е била замърсена. Дори някой казва, че дори имат прегорява съвест, както каза апостол Петър. Толкова са закоравели в греховете си, че дори вече съвестта е престанала да ги изобличава за тяхните грехове. Това Библията нарича прегорява съвест. Тогава, когато Христос очисти нашите грехове, нашата съвест оживява.
тя става жива пред Бога. Святия Дух има пълен контрол върху нашата съвест. Аз мога да ви дам примери в моя живот. Много пъти, когато съм съгрешавал, но самоволно, Святия Дух ми казва, тук съгреши. И това не съм аз. Това е духът, който е в моята съвест, в моят дух. Ми каза моите грешки. И аз благодаря на Бога за неговото изобличение в моя живот. Но искам да кажа, брат, когато човек има жива, истинска съвест, той е чувствителен към греха. Разбирате го. Тя съвест се оживява. И тя е физически жива пред Бога. И тук казва, че кръвта на Исус Христос ни очиства нашата съвест. Сега искам да ви дам и друг стих. Отидете в Евреите 13 глава 12 стих. Искам да видите нашата позиция в кръвта на Исус Христос. В Евреите 13 глава 12 стих ни се казва така. Затова и Исус, за да освети народа си, чрез собствената си кръв, пострада вън от градските порти. Тук със сигурност се вижда, че Христовата кръв освещава със собствен си живот нас. Ние сме осветени чрез Неговата скъпоценна кръв. Христовата кръв, брати, ни докарва постоянна святост. Това е нашата позиция в Христа Исуса. Като такива, които сме приети, опростени и ние живеем постоянно в Неговото присъствие. Тя е Него, която ни умива. Тя, която ни защитава. Тя, която ни оправдава. Тя, която ни спасява. Тя, която ни примирява с Бога. Тя, която ни показва Бога. И тя, която ни примирява и ни снабдява и ни възстановява връзката с живия Бог. Ние идваме дразновено в присъствието на Бога, чрез Исус Христос. И слава на Бога, брат и сестри, за това, че това е нашата позиция. Това е постоянната ни позиция в Неговата скъпоценна кръв. И другото нещо, което искам да ви кажа, брат и сестри, че скъпоценната кръв на Исус Христос във вашия живот има победа. Тя побеждава силите на врага. Особено Сатана бяга със сигурност от кръвта на Исус Христос. И това говори за Неговия живот. Има един стих в Откровение, мога да ви го прочита, в Откровение 12 глава 11 стих. А те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своето свидетелстване. Амин, брат и сестри. Защото не обичаха живота си до там, че да бягат от смърт. Бъдете внимание, че кръвта има способност на Исус Христос, скъпоценната кръв на Исус Христос има способност да ни даде победа върху силите на тъмнината. Аз лично, брат и сестри, ще ви кажа, че има много хора грешно разбирани имат нужда от скъпоценната кръв на Исус Христос. Прилагайте там, където не слагат. Не трябва да я прилагат. Примерно върху деца, върху хора, дори някои казват при кръщение със Святия Дух, повтаря кръвта, такива заучени формули по-човешки казано. Има хора, които стигат до крайности с скъпоценната кръв на Исус Христос. Не я прилагат там, където трябва да я прилагат. Или пък я прилагат там, където изобщо не трябва да се прилагат. Нали? Това искам да ви го кажа със сигурност. Но тази скъпоценна кръв, брат и сестри, тя е, която ни очиства, тя е, която ни освещава, тя е, която ни примирява с Бога. Това е третото нещо. Четвъртото нещо, което ни освещава. Искам да знаете, че освещението е Божията воля. Искам да знаете това. И това ни го казва в Първо Солуните 4 глава 3 стих. Ако искате там отворете. Че това е Божията воля, брат и сестри, за нас ние да се освещаваме. Аз ви казах, че още от началото на нашето спасение Бог иска ние да се освещаваме. Това е Неговата воля. И тук ни го казва в този стих. Вижте какво казва в Първо Солуните 4 глава. Понеже това е Божията воля. Виж колко е ясно. Вашето освещение. Да се въздържате от блудство, да знае всеки от вас как да вземе жена в святост, в почет, а не в страст на поход, както езичници, които не познават Бога. И да не престъпва никой в това да покорява брат си в това нещо, защото за всичко това Бог е междувъздател, както и по-напред ви казах и ви увещавахме. Амин. Сега в този стих, в Солуните 4 глава 3 стих, много ясно ни се казва, че това е Божията воля. Защото стихът ни го казва, понеже това е Божията воля. Тук апостола говори за отделяне на страна от греха в сексуална неморалност. Тук това го виждате, това го казва от стих 4 до стих 8. Но освещението, което Павел говори за вярващите, солунските вярващи, е именно те да се въздържат от грехове, в случая тук в блудство и в нечистота, в неморалност пред Бога.
И това е Божията воля, брат и сестри. Божията воля е нашето освещение. Аз ще ви кажа какво друго е Божията воля. Божията воля е, примерно, всички човеци да познаят Исус Христос и да се спасат. Това е абсолютно Божията воля. Такъв стих има в 1 Тимотея 2 глава 4 стих. Божията воля, брат и сестри, ние да представим нашите тела в жертва, жива, свята, благогодна на Бога в нашето духовно служение. Това го пише в Римляните 12 глава 2 стих. Божията воля, брат и сестри, за нас е да му благодарим за всичко. Ето вижте в 1 Солуници 5 глава, 8 стих. За всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христа Исуса. За всичко. Това означава всичко, брати и сестри. Означава добро и зло. Означава трудности, проблеми, радости, всичко. Някой може да каже, как може пък за всичко да му благодаря на Бога? Ами ако ми се пукне гумата, трябва ли да му благодаря? Брат и сестри, благодарите и дори когато ви се пукне гумата. А не да... Защо е така? Защото нашия живот е скрит в Христа Исуса. В Колосяните 2 глава се казва и в Него вие имате пълнота. Когато ние благодарим на Бога за всичко, защото това е Божията воля, ние признаваме Неговото господство в нашия живот. Това е много важно, искам да знаете. И ние го признаваме, че Той има пълен контрол в нашия живот. Бог не иска ние да мърморим, да се оплакваме, както евреите в пустинята. Бог иска с вяра да вървим напред. Дори в трудности, в изпитания. Много пъти Бог използва изпитанията, за да закалява нашата вяра, брат и сестри. Нека да го кажа в ежедневието, във вашето ежедневие, в моето ежедневие. Ние всеки ден вървим чрез вяра. Чрез вяра ходим, а не чрез виждане. Правене чрез вяра ще живее пред мен. Бог използва, брат и сестри, трудностите на нашия живот, във всекидневието, проблемите, за да може да закали нашата вяра, за да бъдем цели и без недостатък. Искам да ви покажа само 2 стиха от Божието Слово, това, което ви говоря, че е истина. Защото вярващи не иска да чуе за трудности, за проблеми, за гонения, за страдания. Те такива неща, просто как може да не говориш такива? Аз съм чувал такива. Това е част от Божието Слово. Искам да ви покажа стихове, че вярващи минават през страдания, както всички останали. Но тези страдания имат цел. Бог има цел. Ето сега, примерно в Яков. Ако искате, отворете. Там се казва така, 1 глава. Считайте го за пълна радост, братя мои, когато падате в разни изпитания. Как да го приемем сега този стих? Даже се казва, считайте го за пълна радост, брата и сестри. Когато падате в разни изпитания. Да се радвам, че падам в изпитания, че имам проблеми, че сметките не ми са платени, че имам проблеми в семейството, да са децата, с съпруга, че проблеми в работа, да се радвам за това. Но вижте какво каза Божието Слово. По-надолу. Не е свършило Словото. Така, като знаете, че изпитанието на вашата вяра произвежда твърдост. А твърдостта нека да извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цели без никакъв недостатък. Значи Бог цели ние да имаме характер като Христос. И Бог използва трудности и проблемите си всекидневието в нашия живот, чрез тях като минаваме да имаме подобен характер на Бога. Бог и характер се изявява в нашия живот в трудности, в проблеми, когато имаме съпротива. Тогава се изгражда нашия християнин. Ако ние нямаме никакви болки, никакви проблеми, ние ще бъдем бебета, брати и сестри. Бог не иска и не се радва на бебета. Той се радва, когато някой се новороди като беби, но един баща би ли се радвал на своя си син, ако той седи 10 години беби? Аз не бих се зарадвал за моите синове. Също и така и нашия небесен Отец иска да не види пълнолетни, големи, мъжествени във вярата, в силата на Неговото самогъщество. И Той използва именно тези трудности и проблеми. Те няма да избягат от вас. Христос казва, в света ще имате проблеми. Но дързайте, аз победих света. Христос предупреждава своите си църкви, своите апостоли и своята си църква. Казва апостол Павел, на вас не ви дадено само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. Апостол Павел казва в Филипяните, че да познае, нека да ви го дам този стих, на много разкошен стих, Филипяните 3 глава отидете. Искам да видите, че апостол Павел иска да познае Господа в страданията за Христос
Ало? Да пострада, в страдание да познаем Бога. Мога ли ви кажа, брат сестри, че в казармата аз познах Бога повече, отколкото за 10 години след това. Имах гонение, имах притеснение, хули, подигравки, дяволите идваха при мене, гонеха ма, натискаха ма, изгонвах ги в името на Исус Христос. Имах натиск. Имах преша отвънка. И това ми закали моята вяра. В Христа Исуса ние преминаваме през тези трудности. Ние ни вървим самички. Но Той е с нас. И си вижте какво каза апостол Павел. И Филипяните 3 глава. А още всичко считам като загуба, това е стих 8, заради това превъзходно нещо, познаването на моя Господ Исус Христос, за когото изгубих всичко и считам всичко за измет, само Христа да придобия. И сега внимавайте стих 9. И да се намеря в Него, без да имам за своя правда, онази, която е от закона, а онази, която е чрез вяра в Христа, т.е. правдата, която е от Бога, основа на вяра. И за да позная Неговата сила, на Неговото възкресение и общението, споделено в Неговите страдания, ставайки подобен на Неговата смърт. Вау! Познаване на Бога в Неговите страдания. Християните могат да страдат така, както Христос е страдал, брат и сестри. Мене гонеха и ваши гонят, казва Христос. Това не е извън Евангелието на Исус Христос. Ние нямаме застраховка, че ние няма да бъдем гонени, че някой няма да не подиграва заради Христос. Знаете ли, брат и сестри, че това е Божията воля, ние да страдаме заради Бога? Някой ще каже, това е Божията воля, да ние да страдаме за Бога. Има ли го това в Библията? Ми разбира се, че го има, брат и сестри. И аз искам да ви го дам. Че да пострадаш заради Бога, брат и сестри, това е Божията воля дори. Когато страдаме търпеливо, когато понасяме, абсолютно си е от Божията воля ние да страдаме заради Него. И това се намира в 1 Петро. Ако искате, може да го видите този стих. Че Божията воля е дори да страдаме за Христос. Нека да го видим този стих. Тъйте на 1 Петро. Аз само ви казах какво е Божията воля. Казах, брат и сестри, че Божията воля е дори да претърпяваме трудности, проблеми. В 1 Петро 4 глава. Вижте какво казва, 14 стих. Блажени сте, ако ви опозорява за Христовото име, защото духът на славата и на Бога почива върху вас. От към тях се хули, а от към вас се прославя. Никой от вас да не страда като убиец или крадец или злодеец, или като такъв, който се бърка в чужди работи. Но ако страда някой като християнин, да не се срамува и нека слави Бога за това. Защото дойде времето да почне Божия съд от Божия дом. Но ако почне първо от нас, какво ще бъде светлината му? Брати и сестри, дори ако пострадаме заради Христос, това е Божията воля. Вижте в стих 19. Затова и тези, които страдат по Божията воля, нека предават душите си на верния Създател, който върши добро. Като вършите добро. Възможно, брати и сестри, Божията воля е да пострадаме заради Него. Но го пише в Библията. Пише го в 1 Петро 4 глава 19 стих. И така, Божията воля, брати и сестри, е нашето освещение. Аз ви го дадах този стих. Сега искам да го видите пак в друг стих, само че в Солуновците, 5 глава, т.е. 2 стиха. Първо Солуновци 5 глава, 23 стих. И сам Бог на мира да ви освети напълно и да носи запазени покътнати духът, душата и тялото ви без порок до пришествието на нашия Господ Исус Христос. И 24 стих ни го казва. Верен е онзи, който ви призова и ще извърши това. Амин. Бог ще извърши вашето пълно освещение, брати и сестри. Този, който започнал добро дело във вашия живот, той ще го усъвършенства до деня на Исус Христос, до край. Бог е начинателят и усъвършителят на нашата вяра. Това, което Бог е започнал, Той има задължението да го свърши. Стига, брат и сестри, ние да устоим до край във верност пред Бога. Стига ние да опазим вярата и да му бъдем верни. Апостол Павел казва в Филипяните 1 глава 6 стих: като съм уверен именно в това, че този, който е започнал добро дело във вас, ще го усъвършенства до деня на Исус Христос. Амин. Каква чудесна отеха имаме, брат и сестри, че сам Бог е започнал
това спасение в нашия живот, това освещение, и Той е, който ще го довърши до край. Той е верен. Стига ние да му станем верни на Него. И сега следващия път ще говорим именно човешката страна на освещението. Днеска ви говорих, брати и сестри, Божията страна. Говорих ви, че Христос ни освещава. Говорих ви, че Святият Дух ви освещава. Говорих ви, брати и сестри, че това освещение е чрез кръвта на Исус Христос. И това е Божията воля. Вашето освещение. Моето, твоето, на всички християни, ние да се освещаваме. Следващия път, брати и сестри, ще разгледаме 4 неща. Как ние трябва да се освещаваме. Какво ни освещава? Ще ви говоря за практичен християнски живот. Какво Бог иска, какво ние да направим, за да се осветим. Сега видяхме какво Бог е направил в нашия живот. И това е самата картина. Сега ще искам да ви покажа следващия път, брати и сестри, действително как ние да се освещаваме, какво да направим, как да живеем този живот на вяра, на този християнски победоносен живот и как да го прилагаме в живота, на практика. Практичен християнски живот. Това ще бъде утре. И аз ще ви говоря върху 4 неща за освещението. Първото нещо е, че освещението е чрез истината и това е Божието Слово. Когато ние приемем този Слово за истина, когато ние го вярваме, когато ние го изпълняваме във всекидневието на нашия живот, когато ние го упражняваме чрез вяра и го живеем, брата и сестри. Не само да го говорим, но да го живеем. Защото не законно слушатели са правени пред Бога, но законно изпълнители ще бъдат оправдани. Така ни казва Словото на Бога. Защото много хора слушат, но малко хора изпълняват. Бог иска да слушаме и да изпълняваме. Бързо да слушаме, бавно да се гневим и да изпълняваме Неговото Слово. Това е първото. Второто нещо, което ни ще говорим, че чрез изповядането на нашите грехове, те са, които ни освещават. Това е нашето задължение. Защото греховете ни отлъчват от Христа. Вие знаете това, че заплата на грехът е смърт. Душа, която се греши, ще умре. И аз ви казах, че освещението е отделение на страна от греха за Бога. И когато ние сме в греховете, какво става? Ние имаме проблем. Затова трябва да изповядаме греховете си, Бог да ни прости и да продължим в това освещение. В това, както каза, прогресивно освещение. Това ще говорим за следващия път. Ще говорим също, че вярата е, която ни освещава. Ще ви говорим също, брати и сестри, че освещението идва автоматично в нашето семейство, когато мъж или жена е вярващ, ще се освещава чрез братите и сестрите, които са вярващи. Това се казва, богословието го казват, преди истинско освещение има подготовително освещение. И това става чрез, пример, чрез живот на вярващия съпруг или жена, или пък едно от детето, които са вярващи. Те освещават тези, които са в семейството, според 1 Коринтияни 7 глава 14. Това ще говорим практични неща другия път. И аз завърших моето поучение. И сега, ако имате някакви въпроси, моля, задайте ги. Аз искам нещо да кажа. Да. Преди да дойде тук, посещавах втората десятна църква в София. Така, там имаше разпространено едно схващане сред повечето от братите и сестрите, че ако в живота на някой християнин има изпитания, значи той е с нещо грешен и затова изпитанията идват при него. И аз така го бях приел, доносих със себе си това разбира. Даже тук имаше един пастор американски, който жена му беше болна, че заклене, нещо такова, беше убила децата. И аз си казвам, явно този човек си имал някакви скрити грехове, затова му се е случило това нещо на него. Но после имах един период на по-задълбочено изучаване на Библията и установих там, че това е било грешно, което че всъщност изпитанията са част от Божия план за нас. И че в известен смисъл дори, даже днес пак така, в метрото пътувайки го, минах при един такъв пасаж, че ако ти живееш едно безпроблемен християнски, да го кажем, живот и нямаш никакви изпитания, може да се зададеш дали въпроса дали съм истински християнин, дали просто съм Божий човек и дали съм под Божието крило, ако живея безпроблемно живот. Какво смятате? Аз искам да кажа какво казва Словото Божие в 2 Коринтияни 4 глава.
Апостол Павел говори за своя живот и за своите сътрудници. Той каза така: огнетявани сме от всякъде, но не сме сломени. В недоумение сме, но не до отчаяни. Гонени сме, но не оставени. Повалени сме, но не погубени. Всякога носим на тялото си умирането за Господа Исуса, за да се открие и тялото ни и живота на Исуса. Защото ние живите винаги сме предадени на смърт за Исуса, за да се изяви и животът на Исуса в нашата смъртна плът. Така че смъртта действа в нас, а живота във вас. И ако имаме същия дух на вяра, според писаното повярвах, за това и говоря. И сега, това, което иска да ви кажа, е това, че... Само да вмъкна нещо. Този стих за повечето хора ще кажат, ама той живял в една епоха, дето се е преследвало християнство, ето ние тук, аз никой не ви преследва за това, сме християни, ние няма защо да страдаме като Павел. Добре. Може би този стих не е валиден в живота. Добре. Той може да не е валиден, но все пак искам да знаеш, че както апостол Павел има същия враг, така и ние имаме същия враг. Се съгласиш, че Сатана е същия, както по времето на Павел и сега е така. Или примерно в света. Аз ще кажа, че по времето на апостол Павел света не е бил толкова активен, както сега в момента. Искам да ти кажа, че вярващите има 4 врага. И тези врагове са валидни както по времето на апостол Павел, така и сега. Мога ли да ги дам тази възможност? Искам да го видиш основата на Бога. Първият враг, това е Сатана и падналите ангели. Казва врагът, което означава противник. Това е Сатана. Думата Сатана означава противник. На еврейски Сатана означава Сатан, което означава противник. И казва апостол Павел, противникът ви, като рекаеш лъвт, се стреми кого да погълни. С други думи, врагът на човешките ни души, който иска да унищожи нашето тяло и нашето духовно живот пред Бога. Това е Сатана. Това е враг. Вторият враг, брати и сестри, който ние имаме, това е греха. Казва, съпротивете се на греха. Грехът да не царува вашите смъртни тела, защото грехът ще ви умъртви. Грехът е, който ни отделя от Бога. Това е враг, който ние трябва да се съпротивим. Трето нещо, което вярващи имат като враг, това е светът. В Йоанна, 1 Йоанна, 3 глава се казва: не обичате света, нито каквото е на света. Ако някой обича света, в него любовта на Отца не е в него. Исус Христос казва: дързайте, аз победих света. Като говорим за света, не говорим за земното кълбо, като географско положение. Не говорим за системата на дявола, който е основал в тази земя. И тя е враг на нас. И четвъртият враг, който е най-страшният враг на християните. Всички тези врагове, които ви ги изборих, това са външни грехове. Но най-страшният враг на християнин, това са плътските страсти. Описани в Галатяните 5 глава от 20 и 22 стих надолу. Плътските страсти са останали още от Адама. И те воюват вътре в нашите телесни части. Тези плътски страсти, брати и сестри, нека да ви ги дам само стихове. Искам само да ви покажа нещо, че това е най-жестокият враг на всеки един християнин. А има християни, които дори не подозират този вътрешен враг. Апостол Павел казва в Римляните 7 глава: имам сила, имам желание за добро, но злото е в мене. Покорен съм на това. Искам да ви покажа само няколко стиха от Галатяните 5 глава. Искам да ви покажа плътските страсти, вътрешния враг на християнина. И тъй казвам, 5 глава чета, стих 16, тъй казвам: живейте по духа и няма да угажете на плътските страсти. Това е вътрешния враг, това е най-жестокият враг. Ние трябва да се приборим с този враг. Сега ще ти кажа нещо. Ние лесно се справим горе-долу с дявола, с Сатана и с греха, като се пазим себе си. Но вярващите не се пазят от плътските страсти. Сега вижте какво казва апостол Павел по-надолу, 17 стих. Защото плътта, това не е нашето тяло, това са вътрешния дизайр, което е останало още от Адам, който Христос не е очистил. Но това е нашия характер, това са нашите привички, това са нашите навици, това са всичко, което е нашите обичаи, наше закоравяване на нашия мозък, това, което воюва вътре в нашите души. Слушай по-надолу. Защото плътта силно желае противното на духа, а духът противното на плътта, понеже те се противят едно на друго, за да не може да правите това, което искате. С друг думи, Святият Дух, който живее в нас, се противи на тези плътски страсти, които живеят вътре в нас. И това е най-страшният враг на нашите души. По-надолу. Но ако се водите от духа, не сте под закона.
И делата на плътта те са явни. Тук апостол Павел изборява 15 дела на плътта. Искам да ги видите. И те са блудство, първото нещо, там се започва. Винаги оттам се започва. Нечистота, сладострастие, идолопоклонничество, чародейство, вражди, разпри, ревнуване, ярости, партизанства, раздори, разцепление, зависти, пиянства, пируване и други подобни, те са повече от 15, за които ви предупреждавам, както ви предупредих, които вършат такива работи, няма да наследят Божието царство. А плодът на духът е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост и богознание. Против такива неща няма закон. И стих 19 ни казва: а които са Христови, са разпънали плътските страсти, заедно с страстите и походите. Ако по дух живеем, по дух и да ходим. Сега, забелязали, че това е враг на всеки християнин. Плътските страсти. Сега, някой ще каже: как? Добре, как да воюваме срещу тези плътски страсти? Тук ни казва, че Святият Дух ни помага. Святият Дух е на наша страна. Нали така? Но тези плътски страсти, брати и сестри, те са от нас. Плътски страсти умират и изчезват, когато ние ги поставим да гладуват. Всяка една плът умира чрез глад. Примерно, ако мен му оставите 50 дена, може и да не оцелее, примерно, да умра от глад. Пък и който да е от вас. Тялото заслабява, става по-слабо и умира. По същия начин и плътските страсти. Когато вие не им давате повод, когато вие не ги търсите във вашия живот, когато вие не им се насърчавате, когато не им се възхищавате, когато не ги обичате и ги изхвърлите или поне ги застопорите, тези плътски страсти стават по-слаби във вашия живот и накрая изчезват. Както са дошли, така ще изчезнат. Но това става чрез силата на Бога. Вие трябва да кажете да на Бога и не на грехът и на плътта. Плътските страсти ще ви умъртват. Ще ви направят безплодни. Няма да види никой лицето на Господа чрез тях. Ако ги живее, ако им се наслаждават в тези грехове, защото има християни, които се наслаждават в такива грехове. Просто се удоволстват. Те ги обичат. Те им се възхищават. Те ги търсят. Те не могат без тях. Те са пристрастени към тях. Разбирате ли, брати и сестри? Това нещо, ако не е чрез силата на Бога, ако човек не разбере, че това е тяхен враг и ни каже не на тях и каже да на Бога и ни вземе решение в своя си живот да ги отстрани тези плътски страсти един път за винаги, това може да стане само чрез силата на Святия Дух и чрез вашата воля. И чрез познаване на Божието Слово. Ето сега аз ви казвам точно какво трябва да се направи в такава ситуация. Молете се Бог да ви открие какво е между Него и вас. Какъв грях има, какви плътски страсти, как ви да се воювате. Оставете ги те да умрат. Не им обръщате внимание, не им се възхищавайте, не ги търсете. Забравете за тях. И те постепенно ще умрат във вас. Те ще станат по-слаби и ще изчезнат. Чрез силата на Бога. Но това е най-големият ви враг. Това е вътрешен враг. Плътските страсти. Казвам ви го, не знам дали някой ще ви го каже това, казвам ви го директно. Без никакви такива заобиколки. Много съм ясен и конкретен относно това. Разберете, имате 4 врага, 3 външни и 1 вътрешен. Плътските страсти са най-големият ви враг. Въпросът беше, може би по-скоро за изпитанията, в които изпадат християните. Не, той каза, че е разбрал. Ще допълня, там има много стихове, която сравнява характера. Той каза, че е разбрал това. На християнина с пречистването на злато. И че Бог С изпитанието на пречиства. да, подлага и всъщност ти се превърнеш в най-чисто злато, само когато бъдеш преплавен през огъня на страданията, се казва. Да. И това се случва. Да. Краси, моля се, изясни го, какво значи това да минаваме през тези изпитания, за които Николай каза. И апостол каза много ясно: да страдам за Христос е радост. Тоест, когато върва по Божия път, водим от Божия дух и служа на Бога да страдам. Не да страдам поради моите си грешки на моето его. Това християните трябва да го разберем много добре. Много от християните страдат точно поради това. Не, че страдат заради Христос. Това трябва да го разберем. Нали, тук не сме гонени и така нататък, и така нататък. Ние в България бяхме гонени. Вие не знаете какво значи да имате една песнарка вкъщи без разрешение. Или една Библия. Това е страдание за Христос. А това, че не си гледам семейството и страдам, това си е моят проблем.
или че заглеждам чужди булки, това си е мой проблем. Така ли е, брат? Благодаря ви. Мисля, това Божието ни оказва, Божието Слово ни оказва. 1 Петро 4 глава, 14 стих. 15. Никой от вас да не страда като убиец, или като крадец, или злодеец, или като такъв, който се бърка в чужди работи. С други думи, ако някой краде, лъжи, не прави те грехове, това не е страдание. Ами той трябва да си понесе своето си наказание заради кражбите и заради лъжите. Нали? Но стиха ни каза по-надолу. Но ако страда някой, нека да страда като християнин. Това е на второ място в Библията, където се казва думата християнин. Между другото, в Антиохия за първи път се наречаха учениците християни. Това го пише в Деянието на апостолите. Тук за втори път се говори думата християнин. И Петър употребява тази дума. Да не се срамува, а нека слави Бога с това име. И сега Петър казва в стих 17, че Божия също дойде от Божия дом. Никой да не страда като такъв, който върши грехове, но който страда, да страда по Божията воля, това, което ни казва в стих 19. Затова и тези, които страдат по Божията воля, нека предават душите си на верния Създател, като вършат добро, а не като вършат зло. Да. Той е съгласен. Слава Бога, брат, как се... Слава Бога, последните са малко. Аз ви казвам точно нещата. Нали? Говорим за плътските страсти, говорим за вашите врагове, за страдания, за гонения, за трудности. Но същия дявол, който е бил преди вековете, е същия и сега. Абсолютно. Същия е Господ. Господ не се променя. Да. Слушам. Моля? Защото казвам някакъв път, като страдаме, нали, не винаги означава, защото ние сме сгрешили, нали, за това не. Обаче другото, което ние можем да страдаме заради наши грешки. Защото, нали, в първо Коринтия се казва, ако разпознавахме сами себе си, нямаше да бъдем съдени, а когато биваме съдени от Господа, това се наказваме, за да не бъдем съдени със света. Този Господ може да не наказва за някакви неща, нали, в нашия живот. Разбира се. За да може да не направи, защото кой баща не наказва сина си, нали, за да го оправи да влезе в света. Да. Нали, аз така го разбирам, нали. Точно. Не трябва да съдим, че ако някой страда заради негови, нали, грешки, но може и това да е. Да, това е част. Ако видите в 1 Коринтия 11 глава. Наказание в живота на християни. Съществува ли наказанието като дисциплинарна мярка? Божието наказание в живота на християни. Сега дали това е дисциплинарна мярка? Аз лично вярвам, брат и сестри, че... Нека да ви прочитава стиха. Брат, може ли да дам стихове? Добре, евреите, отидете на евреите. Нека да видим какво каза Бог по този въпрос. Дали това е дисциплинарна мярка. Евреите. Отворете на 10 глава. Нека да видим какво казва тук Словото Божие. Така. Ако прочетем от 10 глава, 32 стих надолу, ако иска там, аз ще чета стиховете. И там се казва така. Но стихът започва от 16 стих, когато говорим за страдание, наказание от Бога. Припомнете се още за първите дни, когато след като се просветихте и издържахте голяма борба, лице в лице, с страдание. Тук ни припомня Божието Слово, че като повярвахме, минахме през трудности, през изпитания, всичко ни се обърна, нашите родители срещу нас, ако не са вярващи, проблеми с приятели, през големи борби, през големи изпитания, по време на нашето покаяние, когато станем нови човеци, когато кажем не на греха и не на Сатана, а на Бога. И тук ни казвате, тъй опозорявани в хули, в оскърбление, това, което се случи в моят живот, аз това направо виждам същите стъпки, всичко това, което казва тук, в Словото на Бога, тъй като са участници с тези, които също така страдаха. Защото вие се страдавате на онези, които бяха в окови и радостно посрещате разграбването на имота ви, като знаете, че вие имате по-добър и траен имот. И това е чрез вяра. Стих 35. И тъй, ни напускайте увереността си, за която имате голяма награда. Защото ви е нужно да издържите. Така като извършите Божията воля, да получите обещаното.
Защото още твърди малко време и ще дойде този, който има да дойде. И не ще се забави. А който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра. Но ако се дръпне назад, няма да благоли в него душата ми. Ние обаче не сме от тези, които се дръпват назад да се погубят, а от тези, които вярват и душите им се спасяват. Сега искам да ви дам още стихове. Сега искам да видите в стих. Отидете в Евреите 12 глава. Стих 7. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като синове. Защото кой е този син, когато баща му ни наказва? Но ако не ви наказват, както наказва всички, останали тогава сте незаконно родени, а не синове. Освен това, имали сме, това е пример, освен това сме имали синове, сме имали земни бащи, които са наказвали и сме ги почитали. Не ще ли още повече да се покоряваме на отца, на духовете да живеем? Защото те се за малко време са не наказвали, според както им е било угодно, а сега внимавайте, а той за наша полза, за да участваме в неговата святост. Никой наказание не изглежда на времето му за радост, а за скръб. Но после произвежда правда като мирен плод за тези, които се обучили чрез него. Затова укрепете немощните ръце и ослабнаните колена и направете нозете си прави пътища, за да не се изкълчи куцото, а напротив да изцелее. Ало? Тук какво ни казва Словото на Бога? Какво разбрахме? Бог ни наказва. Че Бог се наказва да участваме в неговата святост. Аз не иска да кажа нищо, иска само стихове да ви дам, брат и сестри. И то с цел. Вижте, брат и сестри, Бог е любов. И Той не обича. Това, което прави Той в нашия живот, Той го прави да преобрази характера на Исус Христос в нас. Да приличаме на Христос. Бог е не, че Той иска да ни изпитва. Защото Бог казва в 1 Коринтини, 7 глава, че никой изпитание Той няма да ни даде повече от силата ни да бъдем изпитани. Но Той е верен. И заедно с изпитанието ще даде изходен път. Но това изпитание ще ни научи на нещо. То ще ни дисциплинира. То ще промени нещо в нас. То ще промени за добро да изглеждаме на Исус Христос. Бог го прави, Бог използва злото дори да го обърне, което да работи за наша полза. И това е уникална мисъл. Това се случи с Йосиф. Йосиф каза, вие го намислите за зло, но Бог го намисли за добро. Ние не знаем това. Това е Божията премъдрост. Но Бог всъщност някой път позволява изпитание, трудности с цел да закали вярата ни. Всичко това, което до момента казахме, не обяснява защо Йосиф мина по този труден път. Защото всички оправдания, които казах и за наказанието в момента, не се свързват с историята на Йосиф. Да. Но историята на Йосиф е уникална. Нали? Това минава през тези изпитания чрез неговите брати, които го продадаха за 20 сребърника на арабите, за да бъде роб в Египет. Да. Историята ставаше от залог. Да, залогът е такъв, че той пострада. Че те намислиха зло да му сторят, но Бог го преобърна да стане добро, да спасти цялата нация. Както ние страдаме, защото трябва Господ да ни заведе в Божието царство. Защото такава е Божията воля, да е нашата. Нашата воля не е да страдаме. Но Божията воля да ни заведе в Божието царство и затова ние страдаме въпреки нашата воля. Наказанието, че той реално не е наказан. Йосиф пострада, защото Господ искаше да ги заведе някъде, където да ги спаси. Те тогава се спасиха от глада, отидоха в Египет. В смисъл Йосиф е невинен. Има връзка между това, за което говори, и това, което става с Йосиф. Ето го стиха, брат. Не става дума за наша вина, а става дума за това, за което говори Исус Христос в притчата за лозата, като казва, че онзи, който дава плод, този, който е повярвал и вярва в Исус Христос, него Господ го очиства, за да дава повече плод. Тоест, това е един процес, който задължително християнин трябва да мине през него. Така че Йосиф също беше очистен по някакъв начин, чрез това, през което премина. Не защото пострада заради своите грехове, защото беше такава Божията воля, неговите чада да преминат през определени неща, за да отидат в едно по-добро място.
И тук имаме едно обещание на Божието Слово в 1 Коринтияни 10 глава 13 стих. Никое изпитание не ви е постигнало, освен това, което може човек да носи. Обаче, Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието ще даде изходен път, така че да може да го издържите. Значи, Бог няма да ни позволи да бъдем изпитани повече, отколкото. Той знае колкото не е силата, ние не знаем. Слава на Бога. Той знае колко може да носим. Докъде не е границата. Но той няма да позволи. Да. Но той няма да позволи повече. Защото той е верен. Амин. Това е утешително слово, брати и сестри. Това е Божия характер, нали? Това е Божията воля. Амин. Слава на Бога. И така. Имахме хубаво така с въпроси. Чул ли си някой да е страдал след 90-та година в България за Бога? Нека всеки за себе да каже. Аз съм чувал, че има брати и сестри, които са от цигани, ромити. Те казват, че претърпяват големи гонения от някои, нали, българи. Сега не знам какво те има да предвид, но може би това расизма е един такъв грях. Ние тук говорим за Америка, че има расизъм, но да ви кажа, че в България расизма не е по-малък от тукашния расизъм. Вярваме на Божието Слово, всяко време си има своите изпитания. Да, през изпитания, да. Но съм чувал, че роми се оплакват от това гонение. Да, пиши сестра. Ние като бяхме в България сега септември месец, точно преди ние да християни, даже ние бяхме християни в вторник сега не беше, наши брати и сестри от църквата в Крупник, те са предимно роми. Те са решили всъщност правят голема евангелизационен евангелизация, да, в Крупник. И знаеш ли как са ги обиждали и са ги меткали с домати, с не знам си какво. С домати? Да, това е страхотно страдание. Яйца, домати, и то те са били деца, не са били възрастни, са били малки деца. Знаеш ли, за слава на Бога, какво са правили децата. Когато те говорят и ги хулят по най-лошия начин, те са им казвали Бог да те благослови. Да. И това е слава на Бога. Но все пак има, вижте какво кажа, братците, нека да ви кажа една статистика. Мога ли да ви кажа една статистика? Статистиката е такава, че последните 100 години повече хора са убити за Исус Христос, отколкото цялата история на християнството от Христос до те 1900 години. В Судан познавам колеги, които ми казаха, Красимире, християните ги убиваха, мюсюлманите. Събираха ги, викам в селата, който не приеме християнството, го отделят на една страна. Който е християнин, го отделят на една страна. Който не приеме мюсюлманството, на друга страна. И вика ги застрелваха, вика пред очите ми и пред тяхните семейства, пред децата. И тези хора, братци, умираха за Исус Христос. Това са мъченици на Исус Христос. Нека да ви кажа, че в момента най-много вярващи умират за Исус Христос. Гонени са в различни държави, в Индия, в арабските държави, в Африка. Гонението не е спряло, братци. Тук, че като никой не го пипа вас, това не означава, че в другите държави няма това гонение. Брати и сестри, които страдат за Исус Христос, които дават живота си за Исус Христос. Аз ви дадах само една статистика, че повече хора са убити последните 100 години за Исус Христос, колкото цялата история на християнство. Включително и християните, които са били по време на Римската империя. Една статистика говори, че около 6 милиона християни са загинали по времето на Римската империя. За това говорим период около повече от 150 години. И на клади, и на лъвовите хвърлени. Нека, вижте какво казва в Евреите 11 глава. Нека ви го прочита. Вижте как са страдали, брата и сестри. И тези страдания, те си продължават. Те не са изчезнали. Вижте какво се казва така. С вяра Авраам послуша. Това е тук героите на вярата. Евреите 11 глава. Говори за Исак, за Авраам, за Йосиф, за Моисей. Говори за Самсон. Говори за вярата на Рав. Говори за вярата. И там се казва, и какво повече да кажа, че защото не ще ме стигне времето да приказвам за Гедеон, за Варах, Самсон, Ифтая, Давид, още за Самуил пророците, които с вяра побеждаваха царства, раздаваха правда, получаваха обещания, затваряха устата на лъвове, угасяваха силата на огъня, избягаха острето на меча.
от слаби ставаха силни, ставаха храбри в битка, обръщайки в бяг чужди войски. Жени приемаха мъртвици възкресени, а други бяха мъчени, защото да получат по-добро възкресение, те не приеха да бъдат избавени. Други пък изпитваха подигравки, бичувания, още окови, тъмници, с камъни биваха убити, с триони притрити, с мъки мъчени, умираха заклани с меч, читаха като овце, като в овчи кожи, търпяха лишения, бедствия и страдания. Те, за които светът не беше достоен, се считаха по пустините, по планините, по пещерите, в рововете на земята. И те всички, ако и да получиха това свидетелство, добре за тях, поради тяхната вяра, пак не получиха изпълнението на обещанието ни без нас. Вижте, брати и сестри, вярващи хора как са били гонени. И продължават да бъдат гонени. Ние тук в Канада и в Америка сме на възглавнички. Ако Бог те води, сестра, отиди. Отиди при белите мечки, там при ескимосите. Може и на тях. С тези страдания, дето са за убийство или за пушката на лъвовете, Господ имал цел, Той прославил това слово, затова остана от 2000 години след Исус. Амин. Всичко нещо има цел. Ние, ако не сме върни назад, че Господ има нещо друго цел и тук. Да. Въпреки, че не мога да кажем, че това пак много е малко гледа, обаче това, че да речем да изолира за това, че ти си християнин. Не само това. Малко понякога по-лесно е да умреш. Това вода ли? Да, и цял живот да търпиш. И цял живот само на чувърката и да те такова. И то в душата да Да, да. Така че Господ знае кой търпи най-много. Но аз дадах много стихове за изпитание, за трудности, как да, нали, не напускайте дразнувението, продължавайте във вярата, знаете, че Бог е с вас. Ако да минавате през долината на мрачната сянка, знаете, брат и сестри, че нашия път върви нагоре и като стигнем върха, гледката е чудесна. Обаче нека да не забравим, че слизаме надолу, минаваме през долини, през тъмнина, през проблеми, трудности. Тогава, брат и сестри, трябва да уповаваме на Бога. Да продължаваме във вярата, защото нямаме друг изходен път. Няма назад връщане. Там, ако се върнем назад, още по-страшно. Тогава дявола направо ще на схруска. Затова продължавайте във вярата. Амин. Аз не искам повече да вземам време на хората. Да. Християните ще бъдат изсъдени най-накрая, когато Говорили сме за това. Така пише Библията. Всички ще бъдат съдени. Няма да бъдат съдени християните. Говорили сме за това. И какво ще бъде съдени? Стига де. Няма да бъдем съдени. Не. Като слуги, така Пред Божия престол, Христовото съдилище, християните ще получават награди. А не чистите, краси ще ви каже просто. Няма да бъдем съдени, да бъдем хвърлени в огнена предля, Това не е да бъдем съдени, ще раздават награди. Това е присъждане Иво на награди. Але Иво не ги разбира, тя работи никога не е бил на номинация. Осъждам да ти имаш двата медал. Защото се почне съда от Божите, в Петрово пише, ако се почне съда от Божите избрани, къде ще съд останалите, нали? Това да кажа, че всички ще бъдем съдени пред Христовото седалище, нали? Сега ти говориш за две различни неща. Може ли да обяснявам? Ай се справи, че ме заболя. Не мога само се седи. Не мога да се седи. Трябва да се разходиш малко. Трябва малко се разтъпче. Иво, върти камерата. Я дръжме, човека как се тъпче. Как се разтъпка. Добре. Говориш за две различни неща. Едното е за Христовото съдилище. Не така? Другото за съдилището тук на тази земя, християните. Тук на тази земя... Отгоре, когато примерно Синта си Христос, нали се освещавам, обаче той казва, че накрая той говори за слуги. И нали, също много пъти говори за слуги, казва, той така направи на земята, нали, само време дали от друго надава. Обаче се казва, че също в Ивана 5:22 се казваше, че нали, че Бог е дал на Христос власт да съди всички
много пъти, когато също Павел говори, той говори за съдение на християни, той не говори за съдение на невярващи хора. Аз не говоря за съдение, той също говори в каза, че който положи друга основа, която не е Исус Христос, нали, ще мине, обаче като през изпитание, нали, на който полага друга основа, която не е Исус Христос, нали. Тоест аз не говоря като за съдене, нали, окей, той ще хвърли в пъкъла или ще дава или в тарая, нали. Говоря за съдене. Там ще има съд, ще застанат християните и той ще каже, окей, ти това направи на земята, на тебе е такава награда, на други, казвам, никаква награда не си направи, нали. Аз за това не ще говоря. Добре. Това, което ми говориш, се намира във 2 Коринтини, 5 глава, 10 стих. И там се казва така. Защото ние всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото било добро и зло. Думата Христово съдилище означава бима. Бима. Както примерно бима за Пилат съдеше Исус Христос на бима. Това е място, където се взима решение относно някой. Дали? Било то оправдаване, било то възнаграждаване, било то и наказание. Осъждане. Същата дума бима го има и в Деянието на апостолите, където бима се поставят победителите на гръцките олимпиади. Примерно. Някой олимпиец му дават венец и го поставят на бима, на място на почет, на уважение, на вид на награда. Сега, когато говориш за съдилище тук, в този стих, това не означава, че Бог ще не съди за нашите грехове. Слава на Бога, че те са покрити. Разбираш ли? Защото Христос не може да дойде в Неговото присъствие с грехове. Разбираш го това нещо? Тук съдилище означава бима за награди, а не за осъждение, а не за явни грехове. Пред цялата всемир Бог ще ни покаже Красимир Методий Баграджиев в неговите грехове. Това няма да го направи Бог. Това е бима означава място на възнаграждение. Примерно както на победителите. Давам ти го пример. Точно това е гръцката дума. Защото в 1 Петро 2 глава, че ако се започне от Христовите избрани, то тогава, къде тогава ще... Поначало Божия съд започва от нас. В Стария Завет Бог започваше от своя си народ да ги съди. И той ги съди чрез други нации, които идваха, правяха пакости, Бог ги дисциплинираше чрез тях. По някакъв начин. Ако четеш книгата на съдиите, ще видиш, че те се покаяваха, Бог им даваше съдия, избавяше ги и те пак в греха. И яде после пак. И така, много голяма безкайница. И едно и също нещо, Бог ги освобождаваше, те пак в греховете, и пак ги освобождаваше, пак в греховете, по времето на цялата, дори по време на царете, по същия начин. Аз обаче нямам предвид, че ще съди за грехове, нали това... Така, внимавай там. За дела. Да. Става въпрос за награди. За награди. В Христа Исуса ние сме създадени за добри дела. В Христа Исуса. Разбираш ли? Аз това както го разбирам, 20 на нашия примерно, да ти толкова съд, не там ще кажа, окей, ти направи този грях, да не хвърли в пътла или да не даде, нали? Така че някой ще има седната през... че някой няма да дела сега, ще бъдат спасени, обаче като те напред в небето или някакво се... Като през огън. Това е друго сега. Нека да говорим за други неща. Сега, Христовото съдилище е за вярващи на небето. Но това, което ти ми говориш, се намира в... Айде, нека да те поразкарам малко из Библията. Краси, извиня, ако иска някой да стръгва и остави го това за неделя във вас да ти го обясни. Добре. Това е много дълго. Ще го обясня. И ние сме говорили с тебе Ами елати в неделя в... Не, само започва за съдилището, че не означава за съд като наше съдилище. Остава въпрос за съдилище бима, където се надават награди. На Христовото съдилище, т.е. на бима ще има награди като победители, защото в Христа Исуса ние сме победители. Ние имаме тази победа, Христос не е дава тази победа, защото сме в Негото присъствие. Може би този пример с талантите ни дава една представа, защото в крайна сметка Бог на всеки е дал талантите, но всеки ги е използвал по различен начин. Да. И на този съд реално ще се види кой какво е правил с талантите, които Бог му е дал. Точно така. И ще се изпълни от това обещание, че на който няма, ще му се вземе
а на който има ще му се добавя. Така се казва. Да. Сега там ще има и корони. Нека ви кажа, че има 6 корони в Библията. Короната на правдата, короната на живота. Това са все награди. Бяло камъче, ново име, наследство, неща, които са награди за вечността. Нали? Ако искате да следващия път, ще стана времето напредна. Мисля, че бяхте насърчени и обогатени. Утре ще бъдете още обогатени и насърчени, благословени, ободрени. Амин. Утре, ти кажи, аз за какво да кажа? За утре има обява. Аз разбрах, че хората от Коца и Юг ще бъдат на концерт. Ние се събираме в 5 часа с тия Евангелски. Тогава вероятно ще дойдат и невярващи. Тук беше повече за вярващи. Който иска да дойде, но аз мисля, че ще бъдат на концерт. Така разбрах. Да, нека да се помолим. Брат, води на в молитва. Ще може да се ръце. Да. Хайде за това. Господи, Татко наш, говорим Ти за това слово, което чухме на Господи. Моля, Господи, нека това се изпечата в нас и нека всеки ден, Господи, да живее с Твоето слово. Обличавай ни, Господи, благодаря ни да ходим по Твоето. Господи, освещавай ни чрез Твоя светлото, Господи, и ни дължи като синове, Господи, как да ходим. Моля, Татко наш, да ни дадеш това мир сега. Да не разпусна с това мир и може да ни помогнеш да живеем удобно на Тебе, докато сме тук, още тук на земята, Господи, за Твоя светлина, за всички тези, които ни познават. Моля да благословиш нашите родини, Господи, нашите близки, които не Те познават, да се откриеш на Теб, Спасител. Моля да благословиш и вътрешното служение и служението да видиш, Господи. Да благослови всички брати и сестри, които ни можаха да дойдат днес. Да благословиш всички деца, Господи. Моля в името на Исус Христа, за името на нашия Господи Спасител. Ами да благодарим на брат Красе за 4-ти път идва в Монреал. Надяваме се, че и до година това ще дойде. Бог ще... Ама кажи ти би имал. Това ще кажа. В събота, в неделя заповядайте 2 часа в къщи, защото аз не си толкова на края, който 6 часа е много късно, нали? 6 часа, да, в къщи, да. 2 часа, това е трудни пасажи от Библията. Няма всеки да се задава въпроси, каквито... Ще ми само въпроси и отговори. Да. Всички теми, които имате.